Здравейте! Здравейте, хора! Добър вечер! Благодаря, че отново сме заедно. Много се радвам да ви видя тук. Искам да ви споделя обаче нещо. Причерняло ми е напоследък. Морето е черно, хайверът е черен, уискито черен етикет. Баварецът ми е черен, но в него е Златка черната. Бейби! Остава само Ути да ми цъфне тук с едно черно пипадече и направо не знам. Но за всичко това е виновен един единствен човек. Красио Черния. След като му прегледах тефтерчето, вече съм сигурен, че това момче върти всичко от тая държава. До сега си мислех, че Бойко Борисов е бог, че Цветан е негов пророк. Нищо подобно! Спрете да ходите на църква, вратнете една шайба на Красио и той ще ви реди всичко. От маса в чалга заведение до министерско кресло. А защо не и министерско кресло в чалга заведение? Момент. Ало! Здрасти! За утре да, за 6 човека, маса не пушачи. Капаро нещо да оставя ли? Ти ще го правиш. Окей, Краси, чао, много поздрави на румбата, Петков. Това момче знае кога да ми звъне.